Здравейте, приятели! Това е третият епизод на "Вече го имаш" – един проект на Blink. Подкастът за национални финансови услуги и продукти, както и за онези каузи и инициативи, които ни дават допълнителен емоционален смисъл. Ние сме още на вълната от втория епизод, в който говорихме за дигитализираните почерци на наистина велики българи, като Левски, Ботев, Раковски. И за това решихме да пренесем тази емоция и в третия епизод, да си говорим точно за каузи и за професионални такива, като, разбира се, незабавните плащания Blink и Blink P2P, и за лични каузи. Всички онези неща, които ни дават усещането, чувството за отговорност, мисия, някакъв смисъл отвъд ежедневието. Тепърва ще видите кои са гостите в нашия трети епизод, но аз бързам да изпреваря цялата суматоха и да ви споделя под сурдинка, само на вас, кои са моите лични каузи. Освен, разбира се, това чудесно професионално приключение с Blink, в което бях въвлечена. Аз съм човек на думите, на словото, искрено се надявам и на духовността. Пиша книги и също така водя майсторски класове по творческо писане. За мен е супер важно да предаваме нататък щафетата на словото. И защото обичам да имам концептуален подход във всичко, което правя, изобщо не случайно всички наши гости днес ще получат към края на нашия импровизиран обяд по едно гръцко кафе. И съвсем буквално кафе Елиников джезве и под формата на романа ми бестселър "Гръцко кафе". Свърших с моята лична приказка. С огромно удоволствие споделям с вас, че днешният домакин е госпожа Стоилка Арсова, която е директор на Националната картова и платежна схема. Продължаваме нашия разговор. Той всъщност никога не спира. Здравей! Здравей, Кате, отново. Радвам се да те посрещна в тази прекрасна обстановка и да продължим с третия епизод на "Вече го имаш", един проект на Blink. Чудесно! Виждам, че и ти си в настроение. По принцип, излизането от студио винаги предразполага към една откровенност. Хайде сега да разкажеш за нашите зрители какви са онези професионални каузи, които ти дават допълнителното усещане за смисъл и лични. Те нещата са много обвързани и бих казала, че всички са в посока запазване на родова памет, традиция и, разбира се, националната кауза, която ти ще видиш, че стои не само зад моите професионални начинания, но също така и в личните ми посоки. Що се отнася до професията, аз мисля, че ние се подготвяме цял живот за нещо, което трябва да докажем в някакъв пик на нашата кариера. И така стана и при мен, може би 10 години преди това, но аз се подготвям от 2000-та година за тази работа. То просто е един път, в който има някаква градация и всичко се случва, като че ли ние научаваме едно по едно и добавяме стойност, именно до момента, в който ще направим нещо национално като продукт, като услуга, защото смятам, че е дошло времето в България именно да се обединяваме и да правим национални начинания. И аз, ако мога да кажа, че че просто това е един пример, в който всяка една индустрия може да почерпи и по този начин да върви не само дадения продукт, услуга на дадената индустрия, но също така и страната ни като цяло. И ето ние започнахме, между другото сега едно отклонение, лирично отклонение, как се случи при мен. Аз съм участвала в процеса на дигитализация още от 2000-та година, както казах. И първите карти, и след това електронно банкиране, какво ли не. И винаги ми се искало в България да си имаме наш бизнес. Имаме Борика, имаме силната национална инфраструктура като операции, но ми се искаше не някой отвън да идва и да ни налага бизнеса, а ние сами да си го разработиме тук. Българският отговор. Точно така. И целта е да се предложи на българските потребители такъв продукт, който да е хем прозрачен,
от към условия и също така да подпомага неговото ежедневие. И ето виждаме Blink как промени разплащанията в България. И аз така мисля. Ти самата си една стихия. Какво държиш? Сега, понеже днес ще си говорим с нашите гости, след малко ще издам тайната, кои са те, за лични каузи, за да видим пъстротата, за да видим хората, които работят за Blink, колко са пъстри и цветни и че няма невъзможни неща. И затова казвам, че трябва да се взима пример от тези хора, защото те са хем в една много консервативна сфера, но в същото време ще видиш как се променят света и колко разчупени са те. Много са артистични, нали? Точно. И затова все пак, за да не остана по-назад, реших да споделя и моите каузи, личните каузи. Както казах, те са свързани с националния елемент. 2009 година започнах да издирвам родовата си история. И през 2013 в колектив издадохме първата родова книга. Аз съм от Сливница, град Сливница, известен с Сръбско-българската война, където сме защитили Съединението. Дори тази година ще честваме там 140 години и от Съединението, и от Сръбско-българската война. И ето това е книгата "Родът на Пуне Колев Благодетели" от Сливница, която беше първата в 2 издания и вече след това втората, която е разширено издание, пак 3 издания, т.е. тези книги се подаряват. За мен беше много важно да издам тези книги и да направя подарък на всеки един представител от нашия род. Открила съм си рода до 9-то коляно. Аз мисля, че днешното ни събиране, днешното ни Blink събиране ще е наистина чудесно. Предстои да видим кои ще бъдат другите ни гости. Здравейте, казвам се Христо Христов и съм менеджер корпоративни комуникации в eBank. Занимавам се с комуникирането на ползите от Blink и Blink P2P преводите към нашите клиенти. Като социолог по образование и душа обичам да се изказвам по всякакви теми, затова открих себе си във воденето на личен блог за коментари и анализи. В свободното си време се опитвам да науча двете си малки деца как да взимат финансови решения. Здравейте, казвам се Елена Кънева и ръководя продуктовия маркетинг на TBI Bank. Занимавам се с интеграцията и комуникацията на незабавните плащания Blink и Blink P2P от около 2 години. Социално съм ангажирана с каузи, които засягат финансовата грамотност и помощ на самотни възрастни хора. Здравейте, казвам се Даниела Хотева, продуктов собственик дигитални плащания в банка ДСК. Занимавам се с проектите по внедряване на незабавни плащания Blink и Blink P2P по мобилен номер от 3 години. Покрай моя домашен любимец, най-лично съм ангажирана с каузи, свързани с животни. Здравейте, казвам се Пламена Петракиева, работя в ОББ като старши продуктов менеджер. Работя по проекта плащане по мобилен номер Blink P2P от близо 2 години. В свободното си време внасям магията в ежедневието чрез създаване на фентази събития. Здравейте, казвам се Ирена Матеева и съм част от екипа на Unicredit Bull Bank като менеджер бизнес развитие. В последната 1 година работя по проекта Blink по мобилен номер P2P и популяризирането му. Лична страст ми е здравословният начин на живот, благотворителността и доброволчеството. Здравейте, казвам се Валери Събев и разработвам IT решения в Transcard. От почти 1 година работя по проекта Blink P2P и страстта са ми екстремните спортове и изкуствен интелект. Здравейте, казвам се Деян Борисов. Част от екипа съм на Централна кооперативна банка, на позиция ръководител служба интернет банкиране. Участвам в проекта Blink и Blink P2P по мобилен номер от 3 години, като моята лична страст е доставянето на финансови услуги до крайния потребител по най-лесният и сигурен начин за него. Здравейте, казвам се Миглена Василева, специалист интернет банкиране в Централна кооперативна банка. Работя по проекти Blink и Blink P2P превод по мобилен номер от 1 година. Моята страст е спорта и по-специално ръгби. Здравейте, казвам се Богомил Грозев, директор от дирекция маркетинг, реклама и PR в iBank. Работя по този уникален проект Blink P2P, основно в сферата популяризиране. В личен план се занимавам с спорт, буквално от когато съм проходил, и също така с много благотворителни каузи, насочени основно към деца, тяхното здраве и тяхната финансова грамотност. Добре, сега искаш ли вече да ги посрещнем? Може би и те нямат търпение, както и ние нямаме. Разбира се, хайде да ги посрещнем.
Здравей! Много се радвам! Здрасти! Здравей! Здрасти! Добре се събрахме. Благодаря, че дойдохте след тежката работна среща. Аз бих предложил нещо. Искаш ли за всички, които гледат подкаста, да кажеш накратко какво е Blink P2P? Защото това е важно да го въведем. Има някои хора, които може да не му знаят всичките предимства. Да не са като нас толкова обременени. Да живеят в тази тема. Между другото ще мога да разкажа много подробно и много детайлно, ама аз предлагам Катето да разкаже, защото тя е един външен човек и както се казва, тя вече се събужда и на сън с Blink по мобилен номер. Да. Блинка на сън. Аз наистина бях събудена съвсем буквално, тъй като има часова разлика, знаете, Щатите, България, и докато Илчето, иначе известна като госпожа Арсова, беше в Щатите и направи това страхотно пътешествие да промотира дигитализираните почерци на Ботев, Левски, Раковски. Една хубава нощ аз бях събудена, защото как беше на обощаря децата ходят бос, отишла в един страхотен азиатски ресторант и се оказало, че в картата и каква беше дебитната историята? Карта. Да, бях забравила да си зареда пари, пък кредитната я бях забравила. Блинквахме посред нощ от България до Щатите. Въобще не отчетох 6-часовата разлика. Но в крайна 7 сметка... с Ню Йорк са 7. Да, 7. Но в крайна сметка ти се справи и на сън, точно аз наистина се справих на сън. Плащане по мобилен номер. С няколко стъпки. По-скоро вие може да го кажете това нещо, защото вие сте разработвали тази услуга в вашите приложения. Ето тук сме се събрали. Към момента имаме 7 банки и една платежна институция и очаквам още 4 да се включат тази година. Така че колкото повече покрием клиенти на банките и на мобилните приложения, така на потребителя ще му бъде много по-лесно да открие в контактната си листа свои приятели, които вече ползват Blink P2P. Аз това гледам си в контактната листа и много се радвам, защото виждам, че всеки ден се увеличават приятелите ми, на които мога да споделя. И когато имаш някакво такова удобство, когато пък няма конкуренция между банките, когато се прави национален продукт, това е още по-добре. И се надявам самите клиенти, потребители да разберат това нещо. Аз използвам Blink P2P предимно за джобните на сина ми. На мен това ми беше супер полезно, защото иначе разбираме се родителите, джобните да бъдат горе-долу на децата едни и същи. Нито едно дете да не се чувства по някакъв начин пренебрегнато или по-надолу иерархически и така нататък. Тинейджерите са много чувствителни на това кой какви парички има в джоба. И с родителите се разбрахме да бъдат идентични джобните. И няма значение какви. В един момент аз ходех, развалях всеки ден да му дам, точно да бъда перфектната изпълнителна майка. Сега с Blink P2P ми е наистина супер лесно. За мен е това. Ти за какво използваш най-вече? Аз за какво използвам? Аз го използвам най-често, когато събираме пари за рождени дни с колеги, тъй като постоянно ние сме голям екип и постоянно почти всеки ден някой има рожден ден и се пише един имейл, събираме за еди кой си, може да ни блинкнете, нали? И ние блинкваме, изпращаме превод по мобилен номер и е супер удобно, защото не винаги искаш всеки да ти знае бана, но само знаейки един мобилен номер, може много лесно да се изпрати пари. С 2 кликвания. Да, доста е удобно. Аз поздравявам всички колеги за добрата работа. Мисля, че това е много голямо удобство за хората и че те ще се убедят в това, започвайки да го използват, да използват тази услуга. Аз знам, че даже Елена, твоята баба ли ти беше пратила подаръка? Моята баба. По Blink? Да, тя е на 83 години, но аз я бях обучила да използва нашето мобилно приложение, защото ние, когато го правихме, беше смисъл да е толкова лесно всичко вътре, че да може
всякакъв тип хора да се възползват от услугите ни. И баба, понеже искаше да ми преведе по-голяма за нея сума, а тя е трудно подвижна, на нея беше по-сложно да ходи до банки, да тегли пари, да плаща такси. Съответно, просто ми изпрати парите по Blink P2P, което аз отначало даже не можах да повярвам, защото инициативата беше нейна. Но много се зарадвах и вярвам, че такъв тип услуги могат да улеснят ежедневието на всички, особено пък на възрастни или трудно подвижни хора. И трябва да се стремим наистина, както казахме, банките по принцип сме конкуренти, но има моменти, когато трябва да действаме заедно. Както с такива проекти, така и с дигитализацията като цяло на българите. Така че колкото по-лесна и достъпна е една услуга, толкова е по-лесно ти да се пречупиш, да почнеш да я ползваш. Един път, два пъти използваш ли, след това ти ще видиш нейната полза и реално пречките ще са много по-малко вече. Така че със сигурност съм много горда от това, че съм част от такъв проект, защото просто виждам какво мога да дам в ежедневието на хората. И ми харесва какво виждам. В моя личен живот, извън професионалния, аз също имам много примери, с които съм научила мои приятели и близки да използват услугата Blink P2P по мобилен номер. И всъщност една приятелка, с която си организирахме заедно пътуване, трябваше да й преведа пари за билетите. Тя въобще не беше разбрала, че всъщност е регистрирана за услугата Blink P2P преводи по мобилен номер и аз си изпратих парите и тя въобще не можеше да повярва, че те са пристигнали веднага. Тоест, нали, тук ние трябва да обърнем внимание и на незабавния ефект на получаване на средствата и буквално израза беше парите летят като ракета в това ДСК. И всъщност ми беше много приятно, че тя така оцени незабавното изпълнение на превода и всъщност всеки следващ път, в който е трябвало да си прехвърляме пари, не търсиме алтернативни начини, ги нарещаме през мобилното приложение Blink P2P по мобилен номер. И ти имаше някаква история, ми казваше. Да, аз имам лична история с това, че ходя на уроци по актьорско и трябваше да платя. Това беше още първия път и съответно първо питах добре с карта, той учителя включи POS-терминала, обаче нещо имаше проблем с POS-терминала и се заговорихме за Blink по мобилен номер и той ми каза, аз го имам, разбира се. И съответно си получи парите веднага, нямаше абсолютно никакво забавяне. Аз имам много интересни наблюдения, освен това колко бързо навлезе, как самите Blink P2P преводи вече се превръщат като, една част от социалния елемент на взаимоотношенията между колегите не само в Първа инвестиционна банка, но навсякъде, където имаш големи организации. Примерно, отидеш до магазина да си вземеш кафе, нещо сладко в обедната почивка и обикновено винаги парите ти се блинкват с телефона. Така че това е нещо, което промени изцяло този тип колегиални взаимоотношения. Да, при нас се случва. Като слезем сутрин обикновено слизаме да си вземем за 10 минути по едно кафе и някой колега вземе за някой друг, който остава горе, например, и той после му блинква и при нас се случва по този начин. Намаляваме кеша, което е цел и на всички да бъдем по-дигитални. Да. По-удобно е, да. В смисъл да ровиш, да вадиш, няма вече смисъл. Това, което с колеги си говорихме, не само, че е по-удобно и е по-сигурно, защото хората трябва да знаят, че тези приложения, дигиталния wallet и така нататък, мобилните приложения, както е нашото iBank Mobile, са изключително високо ниво на сигурност. И си говорихме с една колежка, която е от дигиталния ни отдел, и тя каза, мене 3 пъти ми крадат портмонето, никога до сега не са ми разбили картата, нали? Така че със сигурност и при нас, и при всички нас, нивото на сигурност и сигурността е на... Сигурността в банките си остава най-високата и ако трябва да се доверя на апликации, които идват в чужбина и не зная къде са ми парите, нали, аз лично винаги ще предпочита банковата апликация, защото все пак съм запозната и знам как отделите като юристи, правомерност, нали, на всяка една нова регулация
нали, се взимат своевременно всички мерки за сигурност. Да, ако мога само да вмъкна нещо, понеже извън, нали, служебните блинквания, когато излезем с приятели и много често сме клиенти на различни банки. Не всеки си знае IBAN, но всеки си знае телефонния номер, което улеснява допълнително разделянето на сметката и всичко се случва много бързо. Мисля, не е необходимо да въвеждаш IBAN, да влизаш. Да, именно, че не сме клиенти на една и съща банка, но всичко се случва много бързо, защото абсолютно всеки може да си продиктува телефона на другия или предвид, че сме приятели, си ги имаме в контактната листа, така че разделянето на сметката става още по-лесно. Интересни са и непознати хора на улицата. Може да ти трябва в момента кеш, може да му кажеш на някой, дай ще ти блинк на 50 лева, дай ми ги кеш. Нали, смисъл да си платиш глобата, примерно на Центъра за градска мобилност. Между другото, сега много мои приятели пък оценяват факта, че превод по мобилен номер, нали, Blink P2P е безплатен и, нали, могат да извършат моментално превод без никаква такса и за тях това е голямо удобство. Разбира се, зависи там от стойността на превода, но това също е удобство в момента. Но само да кажа, че ние сме се съгласили да услугата да бъде без такси и тя ще продължи да бъде такава. Сега вече има отделни промоционални кампании на отделни институции, но като визия тази услуга ще бъде в полза на самите потребители. Честно казано, дори с някаква такса сина ми, като ми се обади и вика, голямо междучасие съм и съм много гладен. И аз знам, че това са 15 минути, нали, опашка, деца, ходене и с такса съм окей. Но е супер без. Да, идеята, това, което спомена, че се занимаваш с финансова грамотност за твоите деца, просто да си поговорим това нещо да стане малко по-масово. Всъщност, когато започнах да се замисля на тази тематика, защото не всеки се замисля, докато не дойде неговия ред, нали, и детето не каже, да те дай ми джобни вече. И тогава вече започваш да се замисляш, че в момента, в който ти му дадеш пари, то вече трябва да почне да взима финансови решения. И трябва да го научиш какво ги прави тези пари, защото, нали, да, може да му дадеш 5 или 10 лева, да влезе в магазин и да си купи 20 дъвки. Просто защото може. Има ги парите, ама трябват ли му 20 дъвки? И това нещо, нали, тук е, нали, тънкият момент, нали, според мен, това, което наблюдаваме. Има доста материали на тема какво са парите, откъде идват и така нататък. Има също немалко материали, нали, как се печелят пари, но изключително малко има информация как се харчат пари. Лесно. Което, да, смисъл, стигаме до тук. Дай им парите, аз знам какво да ги направя, но всъщност именно това води до доста големи проблеми, докато трябва да можеш да харчиш, да разпределяш средствата, с които разполагаш, независимо какъв е техния обем, по най-добрия начин, така че те да ти връщат на най-висока добавена стойност за теб самия. Ние в момента сме в този период, именно това, което каза Христо за бюджетирането. Точно в периода сме, в който аз обяснявам защо може би определен брой шоколадови яйца не са най-правилният начин, по който да се инвестиция. И не са най-добрата инвестиция. Но съдейки по себе си, защото аз съм много разсеян и не обичам да носи пари в брой, губи ги, но понеже сина ми е моя ген и вероятността, нали, тези джобни, които да стигне до магазин да си купи шоколад, да ги изгуби преди това, е огромна. Така, а пък телефоните, те си в тях. Пазят си ги, да. Аз там е светиня. Така че вече и този въпрос се решава до голяма степен. Вече ги забраняват в училищата. Гледам, че има голям прогрес и това е супер. Нали, от една страна дигитализираме, но хубаво е да се връщаме и към традициите. И аз за това нали, споменах, окей, дигитализацията си върви. Бъдещето няма как да се спре. В такова време живееме, в което нещата много бързо се случват. Спомням си, че бях 94-95 година в немската гимназия. Тогава за първи път чух за интернет. Не можех да си го представя. Работехме по DOS, учихме някакви команди. Изведнъж това нещо така нарасна, така се разви. И виждаме сега и какво се случва. И понеже ние сме
нали, призвани да дигитализираме. Така не се е случило. Въпреки всичко, не трябва да забравяме чисто човешките ценности. И за това трябва да се балансират нещата. Защото дигитализацията си е дигитализация, но ето, моята лична кауза е да се връщам към миналото. Да запазя миналото, защото смятам, че един народ, който не си познава миналото, нищо не може да направи. И ако искаме да постигнем значими успехи, нали, както сме добри в работата, нали, трябва да бъдем добри в каузите, които подкрепяме. С нас днес е едно жена, което се занимава с такива исторически възстановки, много красиви. Всъщност, Пламена, разкажи ни най-добре ти. Благодаря. Първо благодаря, че съм момиче. Аз минавам 30, но благодаря. Всъщност, тъй като ние всички тук си имаме и живот извън, нали, това, което правим всеки ден като работа. Да, извън банковата институция. В свободното си време аз обичам да... смисъл, много харесвам фентази, много харесвам тези приказни светове. Винаги съм смятала, че приказните истории са едно бягство за душата, една отмора от всичко това, с което се сблъскваме всеки ден, и за това в свободното си време с моята най-добра приятелка стартирахме бранд за създаване на фентази събития. Скоро ни предстои фентази бал в замък. Имаме 100 човека, които ще присъстват. Миналата година направихме 2 бала. Единия беше в военен клуб София. И това е нещо, което ме зарежда така с живот и ми дава искрицата, която ме кара всеки ден да се радвам на живота. Нали, отделно се чувствам и щастлива от това, което правя като работа, тъй като пък по този начин помагам на хората да имат по-лесен живот. Освен, нали, това, мисля, че е много важно да правим и други неща, които ни радват, като например аз се занимавам с благотворителност, подкрепям каузата за това всяко дете да израсне в семейство, да има възможност за бъдеще. И тъй като имам възрастна баба, която вече е на 92 и която вече започва да не се чувства добре, знаете как е в тази възраст, подкрепям и каузи за това възрастните хора да имат шанса да си посрещнат достойно старените, защото в нашата страна е предизвикателство, каквото и да си говорим, ако трябва да бъдем честни. Затова давам пари за благотворителност през ОББ. Това, в смисъл, банката дава допълнително към моите дарения, което е, нали, мене ме радва. Аз знам, че Ели споделя, мисля, че същата кауза. Със сигурност, да. Аз също имам възрастни баба и дядо и наистина мисля, че е много важно за всеки един народ как той гледа възрастните си хора, защото това е доста проблематична тема и мисля, че има на къде да вървим за по-добро от тази гледна точка и всякакви каузи, свързани особено с самотни възрастни хора, с хора, на които никой не им обръща внимание, които са в неравностойно положение, на мен ми е много на сърце. И аз вярвам, че когато помагаш, доброто става заразно и колкото повече хора се включват в такива инициативи, то предизвиква една лавина. И в крайна сметка, другата кауза, с която съм много ангажирана, също е свързана с животните. Ние в нашия офис дори сме pet friendly, всеки може да си донесе домашния любимец. Имаме кученца, ротвайлер, пиленца, имаме папагали, имаме дори игуана. Макар че сме банка, така че изобщо не ни е скучно. И не съм единствената на масата, която подкрепя кауза, свързана с животни, но наистина мисля, че да, беззащитните същества имат нужда от грижа и ако можем да им я дадем и на колкото повече от тях можем да дадем, и под беззащитни същества включвам и деца, и възрастни хора, толкова по-добре. Аз ви познавам от съвсем скоро. Някой от вас познавам от много време, като Богомил с Боги. На времето сме работили бюро до бюро няколко години в списание Тема. Да. Нашите славни журналистически дни. Други от вас казвай кога беше. Няма да кажа. Никакъв случай. И прави ми впечатление, че всъщност всички сте много творчески и артистични. Тоест, има един стереотип в България, че едва ли не банкерите са някакви
да си го кажем, сухари, бастуни, супер консервативни хора. Докато всъщност аз се срещам с едни много арт хора, много творчески настроени, което за мен беше супер свежо и една много приятна изненада. Между другото, ние имаме колежка, Рени, ти водиш подкаст, нали? Моята тема и кауза е свързана с здравословният начин на живот. Всичко почна от това, че аз се борех много години с хранителни разстройства и за това реших да направя така един подкаст, Преобръщане се казва, който е свързан с това хора как са преминали през различни заболявания или трудни етапи в живота си. Има, разбира се, и експертно мнение вътре, за да може да подобрим качеството на живот. Също съм много горда от това, че UniCredit имат кауза за дълголетници и подкрепят всички неща, които правя. Отделно прави много благотворителни базари, подкрепа на възрастни хора и не само на хора с заболявания. Така че съм много щастлива също, че познавам вас и че имам възможност да обменям идеи с такива хора. Ако мога да се включа към твоята тема за здравословния начин на живот, за мен е много важно младите хора да имат достъп до спортните съоръжения, както и за деца в неравностойно положение. За мен това е много важно, тъй като спорта много изгражда като характер. Знаем, че в днешно време човек трябва да има характер, за да може да оцелее. И още от малки, колкото е възможно по-ранна детска възраст, децата да започнат да се занимават с спорт. Знаем, че на много родители им е трудно, непосилно финансово, но за мен това е една инициатива, която смятам, че трябва да дадем шанс на такива деца. Спорт учи на дисциплина и аз като човек, който се занимава много време с спорт и в момента продължавам да тренирам активно, водя тренировки на деца и за възрастни. Моля те, кажи спорта. Занимавам се професионално, не бих казала, но тъй като ръгбито не е професионален спорт в България, но повече от 20 години се занимавам с ръгби, играя на национално и на международно ниво, продължавам да се занимавам с това. И го правим достъпно и за деца, както и за различен пол и възраст, тъй като има олекотена версия, която е тъч ръгби, нали, позволява възможно повече хора да се докоснат до това. И за мен това е изключително важно да може всички, които имат желание да се включат в... Друг човек, много свързан с спорта е до теб. Валери, ти се занимаваш с кайтсърф, уиндсърф? Аз обожавам екстремните спортове, като цяло всичките водни екстремни спортове, дали ще е кайтсърф, уиндсърф, уейкборд и като цяло този адреналин ме зарежда и много ми харесва. Също така, другото нещо, което много ме зарежда, е изкуственият интелект и в момента има много голяма възможност в България за всякакъв тип бизнеси да се оптимизират процеси, да се намалят разходи, да се увеличават приходите на компаниите, използвайки точно изкуствения интелект. И това нещо е буквално... Имам вечери, които не мога да спя и се събуждам, защото ми се работи и искам да правя нещо с изкуствен интелект. Но да, като цяло. То, между другото, трябва да го вземем предвид изкуствения интелект и искаме, не искаме и трябва да си представим всеки един процес, който правиме, нали, как ще се обвърже с AI. Ама аз, между другото, ми стана интересно за ЦКБ. Вие сигурно си прехвърляте там виртуално ръгби топката през Блинк. Как се случват нещата? Все пак виждаме така доста, освен ръгбито, имате и други забавления, както се казва. Имаме доста забавления, честно казано. При нас магията, ако може да кажем, специално при мен се случи доста по-отдавна, преди 15 години, като бях студент в Германия. Аз още тогава изпитвах сериозни затруднения с потока на парични средства от България към Германия. Знаете, преди 15 години нямаше тази скорост на преводите, там се чакаше буквално 2-3 дни. На фона на разстоянието, което се намираше университет от градчето, в което живеех, беше доста непосилно да комбинираш хем да хванеш срока за да си запишеш семестъра, хем да дойдат паричките от България да си плати семестъра. И още тогава в мен се зароди една идея, че за студента е много полезно и много хубаво да се измисли оптимален начин, по който той хем да
борави със средствата, които разполага, които са му дадени от неговите родители в повечето случаи или малко, които той си изкарал на местно ниво. Хем, тогава, знаете, ние не бяхме в Европейския съюз, беше много сложно да си откриеш там сметка. Скъпо беше да пращат пари. Почти невъзможно, да, изключително много време и аз тогава просто с две ръце реших, че моето призвание е да доставя на крайния потребител максимално лесно, максимално бързо всички възможни дигитални услуги. Не да ги откривам те първа топлата вода, както се казва, те са открити, просто да му ги смела и да му ги дам, така че в неговия жизнен път от сутринта до вечерта да съм му удобен в портфела или в неговия телефон, по възможно най-бързия си начин, той да си Супер, ама нали точно живот. това правихме преди срещата. Имахме такава група, така казваме я сервис дизайн, в който си направихме едни профили на клиента и всеки един от нас направи интервюта с тези клиенти, за да разбереме какво искат, как приемат услугата и това ще продължим да го правим. Значи ние ако не чуеме гласа, нали, на клиента, как той приема услугата, няма как да подобриме да надграждаме нещо. Ами аз като гледам така, сме събрали доста разнообразни хора. Интересни. Да, интересни хора. Тук аз също имам 3 кучета. Не ме питай сутрин, нали, как съчетавам времето. Това с кучетата е супер инициатива. Категорично ми е забранено повече кучета. Аз имам само едно, но категорично ми е забранено повече кучета в къщи. Да. И за съжаление при мен доста често се случва в социалните медии да ми попадат публикации от хора, които са намерили изоставено куче и спешно търсят средства, с които да го заведат на лекар, на ветеринар, да го обезпаразитят, да го прегледат, да го вакцинират. И това са моментите, в които аз мога просто наистина да помогна веднага и в моментите, в които аз изпращам пари. Това е най-малкото, което мога да направя в тази конкретна ситуация и да помогна на човека, който се е ангажирал да помогне на изоставено куче. За съжаление, наистина, вкъщи ми е забранено да прибирам повече кучета. И аз си поставям забрана за мене. Моя приятел не искаше да взимаме едно, сега иска второ. Аз поставям забрана. И принципно, кажи. Водя класацията за най-нестандартно кучешко име е на моето куче и няма кой да ме бие, гарантирам. Някакви предположения, така. Интересно. Куче! Много е българско, така да кажем. Петко. Първото куче в космоса? Не, Арангел се казва. Мисли Крали Марко да кажем. Арангел има ли си порода? Арангел е кавалер Кинг Чарлз Шпаньол. Ох, толкова са сладки. И той вади, душичката вади с памук и е толкова умен и толкова своенравен и прави каквото иска. И така че Арангел, да, отива му. Просто той беше на майка ми леки пръст и дойде на Архангелов ден. И оттам брат ми и неговите приятели го кръстиха Арангел. Ти имаш и други каузи, които доста правиш, също свързани с благотворителност. Ще ни разкажеш ли? Ами да, аз много години се занимавам с благотворителност и с екстремни спортове. Също така. Уиндсърф бях състезател професионален, когато този спорт го имаше в България. Имахме състезание всяка седмица. Сега е така, на рандъм принцип, кой където му е кеф. Иначе аз съм се занимавал с много каузи, основно са насочени към деца. В бизнес клуб, който бях, преглеждахме деца, едни очни прегледи с специални устройства, които ние бяхме събрали пари от тези каузи и ги закупихме и започнахме да обикаляме училища за така нареченото лениво око, което в интерес на истината, мой много близък приятел от детинство, най-добрият детски офталмолог, доктор Алек Оскар, каза, че процента на децата с така нареченото сляпо око по-скоро е много висок. И то не се вижда директно. Устройството го хваща. Правили сме, много съм правил благотворителни търгове. Тук си говорихме с някой предварително, че на единия търг продадах на Кобрат Полев ръкавиците за 8000 лева. И тогава всъщност събрахме пари за... Това също е много интересно. Единствената в България детска урология, която се намира в Пирогов. Тоест, представете си цялата държава, при необходимост идва тук и те нямаха ехограф.
Тоест, детето, ако трябва да бъде прегледано на ехограф, трябва да отиде в общото отделение. Тоест, там има деца, които са с някакъв вирус или някакъв друг проблем. Смесва се потока и тогава всъщност за един благотворителен бал събрахме 30 и няколко хиляди лева и го купихме ехографа и взехме всички отстъпки, които може да вземе. Разбира се. Трябва да има пазарлък. И така доста такива каузи съм правил и ще продължавам да ги правя. Още ли се занимаваш с публично говорене? Ами, точно в момента малко съм в смисъл, сега в момента повече работя с колегите в банката. Иначе 15 години се занимавам с публично говорене. Първо започнах говорене пред медии, но в интерес на истината не са много хората. Ти знаеш много добре, които ходят по медии, горе да огледаме доста добре познати физиономии, но много хора имат, всеки един човек има публично говорене. 2 души са публика вече. 220 хиляди, аз съм водил пред 15 хиляди и е много различни похвати, различни техники и това е нещо, което честно казано в някои държави, примерно в Щатите, говорихме си, там децата още в училище ги учат. Аз в една такава инициатива ходихме с популярни лица по училища, да си говорим с децата за живота, за това, което имат нуждите и така и включително техники, малко да им помогна за техники. Като отиде на дъската да го изпита, това е публично говорене. Като го изправи дори и начина, пак е публично говорене. Да си представиш проекта пред менеджмента и те да ти го приемат е публично говорене. Да отидеш на интервю за работа и ако може мейла да не ти е Барби 03, важно публично говорене. И лидерски класове. Аз бих добавил, че изключително много ми харесва удобството на Blink P2P, защото много често ми се случва съм в ситуация, където някой се налага от компанията да плати цялата сметка и все се чуем кой на кого да даде пари, той има кеш, другия няма кеш, как да го направим. И аз просто им казвам, вие вече го имате, аз ви имам телефонния номер и съответно много лесно успяваме да си я разделим. Ето както може да направим днес. Абсолютно. Защото Илчето ни е поканила, но в крайна сметка е редно да си разделим сметката. Предлагам следното. Както казах и преди малко, стартираме Blink дарения. И аз днеска искам за последен път да направя превод по сметка. Blink превод по сметка. Следващия път вече да правя Blink дарения по мобилен телефон. И за това, ако искате, хайде, може да ми блинкнете Blink P2P 50 лева. И аз това, което съберем, след това ще блинкна на едно сдружение, което супер много ме впечатли. И след малко, ако искате ми блинкнете, само да обобщиме. Ние ти блинкваме по твоя номер, който всички го имаме, и ти после превеждаш на каузата за тези млади таланти. Точно така. Ще преведа ние сме журналисти, обичаме да ще преведа сумата по сметка на... Сега тук съм си записала точното наименование, Сдружение на олимпийските отбори по природни науки. Супер. Да, така че имат сметка в банка, но аз пък ще направя превода от една 9-та институция. Така че бих искала да кажа с Богом на даренията по сметка и добре дошли на даренията Blink по мобилен номер. Добре, аз проверявам. Виждам, че някой много бързо блинкнахте. Браво! Сега тук трябва да го потвърдя. Ето, превод. Потвърждавам го. Готово!
Супер! И дори сега ще ми даде статус. Ето, нареден превод за 550 лева. Добре, готова съм. Преведох сумата от 550 лева на Сдружението на олимпийските отбори по природни науки от името на работна група Блинк. Скъпи приятели, ако сме ви били интересни, забавни, надявам се и полезни, непременно ни последвайте и харесайте. Също така ще се радваме, ако споделите в коментар вашите лични каузи, онези, които ви дават допълнително усещане за мисия, отговорност и смисъл. До нови срещи!